Какво хубаво време. Нещо съм гладен. Къде ли има студентски стол? Здрасти, може да ми кажеш къде е стол номер 4? Здрасти. О, ти имаш карта, разбира се, аз съм картограф. Ами тук покрай този парк трябва да излезеш натам, след това да завиеш надясно и втората пресечка в ляво. След редицата дървета, така Да, ли? точно там е, точно там е. Добре, мерси много. За нищо, чао. Това е основната цел на картата и да ни помагат да се ориентираме и да придобием представа за местността, която е изобразена. Карта представлява съвкупност от знаци на обекти от реалността с определена точност и пълнота. Картите изобразяват съвременния вид на местността. Елементите на съдържанието им се подразделят на две големи групи – релеф и ситуация. Релефа се изобразява чрез хоризонтали, условни знаци и коти. Елементите на ситуацията се изобразяват чрез условни знаци и надписи. Всички карти съдържат следните елементи с еднаква тежест. Хидрография, това са реките, каналите, изворите, населените места, промишлените и селскостопанските обекти, всичките пътища, растителността, границите и оградите. Основен принцип на топографските карти е да съдържат толкова подробности, колкото позволява мащаба на картата. Един от елементите на местността, който се изобразява върху карти, е релефът. Проблемът при изобразяването на релефа се състои в това, че тримерните форми от Земята трябва да се представят върху равнина. Изобразяването на релефа е започнало с изобразяването на перспективни рисунки, а по-късно рисунките ставали все по-точни и по-точни. Теренът, изобразен само чрез хоризонтали, е малко нагледен, за това често се използва и оцветяване. В днешно време картите са толкова внедрени в нашето ежедневие, че света би бил немислим без тях.